започне още в нашия първи кръг. Казвай сега, кои са хората, които си строил в своята чета? Значи, не знам дали може още да има и грам съмнение, че с това бижу в отбора ще бъдем едни знания напред. Тук съм, брат ми. Почти приключвам. Как си, мамо? Добре съм. Тук съм си вече. Защо се забави? Имах репетиции. Отнеми 2 часа да ги подреждам. А има и още. Отделил съм половерите. Тия вълнени чорапи също стават. Обувки има много. Тя все така ли е? Никога не е гледала телевизия. Не може да се вземе още. Ще ми помогнеш ли? Разбира се. Плака ли? Да. Но сега по-добре. Разделил съм ги на зимни и летни. Ето и това. Тая риза му я подарихме за родения ден. Помниш? Да. И какво е това? Трупаме подаръци, после събират прах. Прав си. Лекарствата всичките са за изхвърляне. Даре, тръгвам вече. Така както гледам, ще се наложи да направим втори курс. Бяхме реагирали на време. Направихме всичко по силите. Ти да. Обаче аз не успях да преценя ситуацията. Въобще не съм предполагал, че е толкова сериозно. То никой не предполагаше. Татко ми е нарисувал тук. Помня.
ти беше още дете. Помня. Много хубаво рисуваше. Мама помоли да разчистим едната стая за зимата. Защо? Не иска да спи в тяхната. Хайде, тръгваме, а? Бързаме ли за някъде? Не. Тежи ли ти? Кое? Дрехите. Не, ще се оправя. Всякво. Трябва да продължим да живеем така, сякаш нищо не се е случило. Много въпрос си задаваш. Ти не си ли ги задаваш? Да, но не стигам до никъде. Добре, добре, и си пласят се. Сега не отказвам да има на място. Сега все пак. Все пак в началото на играта офицерът е малко по-силен за план. Не беше обратно. Но за офицер като цяло е едностранно. Вие с татко много обичахте да играете шах. Той ме научи на табла. Аз така и не можах да се науча да играя на тези игри. Ти
беше артиста в семейството. Вижте, вали. Видиш ли? Ти никога не си пил. Така се случи. От кога? Отскоро. Искаш ли? Шофирам. Гледам да го ограничавам. Отново. От кога? От сега. Поли, трезвеничката, какво мисли по този въпрос? Поли. Поли вече няма думата. Разделихме се. От кога? Мене едно и също ли се питаме? От кога? Ми не знам. 3 месеца, може би. Така е по-добре. Трябваше да го направим още преди 1 година. Това не дойде на погребението. Чакай да ти кажа, докато не съм забравил. Видях реклама за екскурзия до Седемте рилски езера. Няма да е зле да отидем всички заедно. Си отпочинем. Всички заедно. Ма е малко късно. Добре да е. Ти и аз, мама, трябва да намираме повече време. Особено сега. Добре, ще вие кога съм свободен. Трябва да се постараем. Добре. Помниш ли, като бяхме малки и нашите ни заведоха на Витоша? Горе на... на високото на лифта. И точно се качваме и се валя дъжд. И ти се почна да клатиш кабинката, направо умрях от ужас. Не, ти да клатиш, е панде. Моля ти, спри, стига. Няма спиране. И се ми пееше една песен да ме успокояваш. По-скоро я крещеше. В южните Карпати едно дърво се клати. Еба си как се клати. Той дърво. Това пък как се сети още. И нашите ми викаха да не използваме баси, аз използвах е гаси и те пак ми се караха. И аз след тебе. Бас! Бас! Млъкни! Баси! Млъкни! Тихо! Май ще се наложи... Мама да живее при мене през зимата. Се наложи. Какво искаш да кажеш? Ами, не мога да се справя с ипотеката. Каква е ипотека? Ти не знаеш ли? Не. Преди време ми трябваха пари кеш. Имах голям проект. Ай, какво искаш, ай, минай. Давай, давай! Барзаците. То се оказа голям провал това. После дойде и кризата и въобще... Работа върви към продажба на апартамент. Защо не си ми казал? Знам, мисли, че знаеш. Не, не знам. Знае ли? Беше преди 3-4 години, не съм сигурен. По-скоро не. Не казвай. Пристигнахме.
Няма страшно, съм някакси се оправим. Беше много далече. Нищо не каза. Усмихна се и изчезна. Не изчезна. Добър ден! Добър ден, да дарим дрехи. Да, влезте, заповядайте. Мерси. Благодаря, че се отзовахте. Точно коментирахме с колегата, че отдавна не сме имали такава успешна кампания. Там по масите, където намерите място, ги подреждате. Мерси. Тук съм, ако имате нужда. Знаеш ли, че човешкият живот се побира в един компакт диск? Не те разбирам. Четох, че човешкият геном се побира в 750 мегабайта, колкото едно CD. Смешна работа. Смешна работа, наистина. Един диск и купиш ти дрехи. Било кодирано човек да живее до 300 години. Ти представяш ли си, ако живеехме 300 години? Представям си. Още дрехи. Добре ли си? Всичко е наред. Седем някъде да пием по едно. Нали отказваш пиенето? Верно. Тогава какво? Да се върнем при мама. Добре. Но тук се чувствам като в кабинката на лифта. В южните Карпати, до дърво се клати. Как се клати туй дърво. Виж, той купле да пива без чест. Отидохме с бати в южните Карпати да видим как се клати туй дърво. Ай, помислил как продължаваш, той имаше още нещо там. Стигнахме с бати в южните Карпати. Туй дърво не се клати, еба си тъпото дърво. Хубаво, че си спомнихме тази песен. Та-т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 а
Thank you.